Днес 15.12.2013 година. Една красива неделя, отново след 4 дена в планината. Вече времето е перфектно. Както се казва, един хубав ден за българската демокрация. По-добрата и част. Тази, която е свързана с спорта и здравия дух. За разлика от миналата събота 7, снеговалежи и вятъра, днес е един кристален ден. Направо си е лято. Намирам се на хижа Офелиите. В тази посока виждате влековете. Има 2 влека помагалски. Чудесно място за обучение на деца. Хубав климат, спокойно, слънчево. Ето в тази посока се намира горе високото на фона на небето. В дясно е хижа Кумата. Тук надморската височина е 1500 метра, което означава догоре денивелацията е 300 метра. 2 кули на копитото, сложени една върху друга. Ето така чудесно. Ски училище Мачирски и така. Смятам за днеска тук, за да има видео и за ветровал. Ето така.